Милене, не се смей, маймуно мръсна! Виж колко литературно се изразявам, с каква интонация. Сега се връщаме обратно към Даниел Петканов, който седи на граф Игнатиев и какво прави, Дани? Здравей, Милене, тук реших да спра две дами. Ти си на колко години беше обаче? 17. А ти си по-голяма, на колко беше? На 21. Вие сте сестри, така ли? Да. Искаш ли да си затвориш очите и ушите и да кажа нещо на каките за малко? Моля, пуснете за фон сватбения марш. Ти как се казваше? Петя. Петя и Даниел току-що се събраха. Ето виждате, заедно са. В момента ще допрат устни да ви поздравят. Да поздравим зрителите на нова телевизия, като се целуваме. Искаш? Айде, нищо няма да стане. Не. Нищо няма да стане. Добре, айде са ти мен. Yes. Здравейте, госпожо, как сте? Честит празник. Понеже тук моята мисия е да поздравя. Чакайте, моята мисия, аз няма да ви скампари нито нищо. Скрийте го. Защо да го скрия? Аз как ще работя, ако го скрия? Значи няма да работи. Как, госпожо, няма да работя? Аз тогава как ще... Здравейте, госпожи! Аз съм тук, за да ви честитя. Честит 8 март, честит ден на дамата. Моята мисия днес, само внимавайте тук да не станат много мисиите. Трябва да... Чакайте малко! Само секунда. Здрасти, как си? Ние се познаваме малко някъде, или не? Ей, здравей, как си? Какво правиш? Така, понеже сме на живо, да преминем тези глупости, ще да кажа, тези поздравления. Честит празник, честит 8 март. И понеже зрителите биха се радвали, примерно красиви жени като вас да ме целунат. Смисъл, не знам дали биха се радвали. Първи път. Добре, окей, но поне по една целувка няма ли да получа? Чакайте да застана между вас двете. Супер силно. Добре ми се получи. Това направо и за много дни напред. Мерси, момичета, бяхте много готини. Ще празнувате ли тази вечер? Да. Чудесно. Имате ли си приятели? Да. Ще ме бият ли за това, че ви целунах в устните? Че не. Бареш! Добре, благодаря ви много. Чао. Здрасти, как си? Щеше да я бутне трамвая, се спасих. Още един спасен живот. Здравей, кой ти подари тези прекрасни лалета? Аз си ги купих сама. Ти си ги купи сама. Понеже ти си една прекрасна, хубава дама, носиш пица, ще ми дадеш половината след малко. Искам да те целуна, тъй като днес това е моята мисия. Дай целувчица. Сега ти мене. Не успях този път. Нищо. Здравей, приятелю, това мама ли е? Да. Хайде тогава да не се навираме в очите на татко. Ето тази дама тук сега седи и говори. Здравей, как си, честит 8 март? Много те харесвам. Целувки. С кой говориш, приятели? Дай да си кажа 2-3 думи с него. Здравейте. Здравейте всички българи. Като словото на президента започваш. По случай нова година. Чакай, че се задъхах малко. Моята мисия днес тук е да поздравявам дамите, като ги цункам по буската. Дай. Сега ти мен обаче. Той сега ще се разсърди ли, че се цункахме по устните? Няма. Добре, чудесно. Здравейте, господине! Как сте? Моля? Казвам, как сте? Горе-долу. Ама стойте само една секунда. Нали знаете днес какъв ден е? Да, 8 марта. Празник на кого? Празник на жените, които празнуват. Обаче, понеже аз искам да еманципирам мъжете, искам да ви предложа, ние с вас също да приемем, че имаме празник и да се прегърнем и да се целунеме. Не. Защо не? Не съм обратен. Добре, страхотно. Ето един господин, който обаче не че е обратен, господина просто е по-либерален и разкрепостен. Здравейте, господине, как сте? Чукнете 5. Добре, няма значение. Господине, как сте? Слушате музика? Какво слушате, господине? Какво слушате? Чалга. Сериозно? Глупост. Това, добре. Чакай да ти кажа днес. Не знаеш какъв ден е? Знам. 8 марта. Да, всички знаят целия свят, добре. Обаче, понеже ние мъже, аз също се чувствам засегнат, че жените имат празник. Аз също искам да празнувам днес. Добре, нека ви честитя празника тогава. Искате ли моята мисия днес е да създам добро настроение на хората, като си допрем устните Не си моят тип празник. Здравейте, госпожо! Това дъщеря ви ли е? Да. Супер! Понеже днес е празника на дамите и аз съм тук, за да създам малко атмосфера, ще ти стане ли кофти, ако се целуна с майка ти? Сигурно. На вас ще ви стане ли неприятно, ако целуна дъщеря ви? Не, защо? Добре, хайде, цункай ме по блъската. Не оцелих, дай сега с тебе. Госпожо, мъжа ви къде е? Къщи или на работа? Къщи. Ако е на работа, може би в момента не гледа, така че може извада да се цункаме. Добре. Айде сега вие мене. Охо! Някои хора, ето този младеж държи някакви пуканки и сега ще... Не, това не са пуканки, това е цвете. Здравей, приятелю, как си?
Добре, но нямам много време. Добре, аз нямам много време, така че да минем по същество. Днес е хубав празник и трябвало да се целунем. Така ми казаха. Ало. Да се целунем? Да, трябвало да прем езици. Не, в смисъл не е задължително, ми казаха. Това беше мое желание, но... Да, сериозно. Чакай, че претръпнах за момент. Ето тук виждаме снова като жатварка. Здравей, как си? Добре, чакай, не, добре, какво ще ти направя? Не, чакай, добре, стой малко, защото... Добре, чакай, добре, само за една секунда. Добре, какво ще ти направя? Добре, окей, застани с гръб. Аз съм към камера. Добре, така. Няма да отговаря тази прекрасна дама. Но ето двама влюбени, здравейте! Как си? Какво правиш? Ама какво означава не? Приятелю, добре, как си? Чакай, стой ти. Ама къде Виж го, чакайте. Нещо уникално. Ето това много харесвам в хората. Вървят хората последния начин. Чакайте, сега ще ти покажа малко по-стояне. Идвам аз и ги питам, здравейте, как сте? Всичко наред ли? Те казват, не, бързам много, нямам никакво време. Но ето тази дама отново вече. Вече бях. Знам. Приятели, здравейте, елате веднага тук. Ама чакай, аз не ти предлагам нещо, че да ми викаш, не мерси. Добре. Аз ти казвам, ела, да се запознаем, аз съм Даниел, приятно ми е. Аз съм Ери. Ери, Кулъв, ще да кажа пръстен, кой ти го подари. Момчета, вие защо сте самотни? Къде са вашите дами? Кино. Добре, Сега да ги намерим. сега имаш невероятната възможност да целунеш непознато момиче. Айде, искаш ли? Не, стига. Аз ще посоча. Примерно там с приятеля си. Искаш? Не. Момичета, чакай. Момичета, здравейте. Добре, успокой се, чакай малко, какво ти става? Успокой се. Ама чакай, успокой се. Успокойна ли си вече? Поеми си въздух като мен, защото аз се задъхах малко. Как си първо? Добре. Как се казваш? Калина. Калина, днес имаш празник. На колко си години? На 15. Оле, госпожо, здравейте, как сте? Здравейте. Всичко наред ли? Вие не сте на 15, предполагам. Бих желала. Бихте желала. Добре, къде е вашият съпруг? Днес имате празник, защо не е до вас? Ами, сега съм тръгнала на разходка. Ама няма го. Вечерта ще бъда с съпруга. Обаче сега, понеже сте мен и аз съм тук, за да създам добро настроение, искате ли да ви цункам? Благодаря. Не ми е много по вкуса. Защо? Ами, не обичам такива интимни връзки по улицата. Е така за малко. Добре, благодаря ви. Здравейте, как сте? Много сте усмихната. Може ли само да се завъртите, за да ви видят всички? Здравейте, как имате празник? Как се казвате? Теодора се казва. Теодора, на колко си години? 30. На 30? Изглеждаш с 5-6 години по-млада поне. Най-малко. Да, сериозно ти го казвам. Не за да те свалям. Примерно, аз бих те свалял, но ти си имаш приятел, може би. Да. Да, го казваш, защото според мен си нямаш. Значи, когато жената отговори толкова бързо, тя си няма приятел и е свободна. Добре, Да. окей, понеже аз съм тук, за да създам някакво настроение, евентуално по случай празника, да ви поздравя честит празник, да сте живи и здрава. Благодаря. За първи път сигурно мъж честити 8 март на жена, като си подава ръката и се здрависват. Елате и вие да кажете нещо. Така, аз трябва да ви цункам по случай празника. Цункай, майде. Ама сега и вие мене. Благодаря ти много, беше много готина и свежа. Това ли беше всичко? Да, за това и за пари. Пари няма. Може ми дадеш ти на мене.